Добро утро, приятели! Вие сте с забавно опознавателния канал Странджа в сърцето. Включвам се от природен парк Странджа. Емблематично място, моста над река Велика, където може да се скочи с бънджи. Ето е любимата река. Приятели, може да видите, Странджа е в сутрешна мъгла, 12 градуса е температурата сутринта. България се пръска по шеловете 40-42 градуса. 6 часа, 12 градуса е сутринта, уникално време, приятели, виждате красотата. Но е 12 градуса, защото има много зеленина, планина е, високо е. Така че, приятели, имам апел към вас. Пазете горите от пожар. Не ги палете умишлено, не правете такива заломи, защото природата в някакъв етап ще ни го върне. Имайте така малко повече човещина. Нека да пазим тези красоти. Пазете също така и водоемите. Ето, аз отивам на риба, на любимата река. Пазете водоемите, приятели, независимо от кой край сте на България. Когато идвате на Велика, когато идвате по българското ни Черноморие, от другите градове, пазете ги, не си изхвърляйте боклуците, не правете плажа да изглежда така все едно, не знам, викинги е имало на плажа, или даже не е много добро сравнението, но пазете местата, където ходите, защото Черноморието ни и Странджа също са много ценни неща. Идвате на талази, хвърляте си всичко, замърсявате Черноморието, после имате претенции, че сме провинция. Ами провинция, но провинцията виждате за каква чистота става въпрос и така нататък. А когато се напълни с хора от цяла България, не изглежда точно така. Така че, скъпи столичани и хора от цяла България, пазете и уважавайте природата.